И така, днес ви се включвам от събота. Днес е 8 април. Вече е вечерта. И до раждането дори няма 48 часа. Защото той е понеделник сутринта. Т.е. не утре сутринта. Други ден сутринта. Т.е. има 30 и няколко часа. Поръчала съм суши. Тази вечер, защото тази вечер ми е последната, в която мога да ям. Утре след 3 трябва да огранича храната. Не да огранича, да я спра. И така, нека да ви покажа как изглеждам. Вижте. Не мога да кажа, че съм огромна. Но вижте как ми е паднал корема. Виждате ли? Тук няма никой. Всичко е тук. Да. Целият е в стри, не знам дали се вижда. Ето тук. И тук. Както и тук отгоре. Нямам никаква чувствителност от тук до тук. Ето тук. Нямам никаква чувствителност отпред, защото вече е много разтегнат, както се вижда. Ето вижте и стриите. Да. Сега съм в точно средата на 39-та седмица. 10 дена преди термин. Да. И така. Ще отключа и от утре. И така, приятели, както виждате, чакайте, че ми се ких. О. Добре. И така, току-що си поръчах от Ikigai суши, понеже ви казах, че последната вечер преди... То не е последната вечер преди секцията, утре е последната вечер. Но тази е последната вечер, в която мога да ям. И реших да поръчам суши за вкъщи от Ikigai, което ми го доставят, мисля, че от The Mall. Ето така изглежда, току-що ми го донесла. Сега ще направим анбоксинг. Доволна съм за момента от към това, че ми го донесоха точно за един час. Даже мисля, че малко по-малко. Доволна съм, че имаше в сайта как да плата с карта. И съм доволна, че момчето просто ми го подаде. И довиждане. Това беше. Ето е касовата бележка за Crispy Chicken Combo. Понеже в момента не мога да ям риба сурова. Ще ядем с пилешко. 37,79 са две комбота с доставката 3,99. Сега да видим какво има в книга. Интересно ми е дали има соев сос. Защото не навсякъде слагат. Изгледам за шума. Но... Добре, де. Право е късаме. И така. Първото нещо, което има, са клечки. Само ни клечки ли има? Не. Последни. Наверно. Ой, не. Ето така. Да, супер, те са омазани. Нещо е текло. Ето вижте. Да видим кое обаче е текло. Може... Следващо имаме соеви сосчета. Ние вкъщи имаме, но ето и те са омазани, естествено. 4 пакетчета соеви сос. И ето сушито. А, не, 5 пакетчета са соеви сос. Още едно има. И сега ще ви обърна направо камерата, защото така няма как да ви покажа. Ето, можете да видите. Даже ринг лампата ми се вижда. Двете са абсолютно еднакви.
И ще се включа после, за да ви кажа дали са и вкусни. Надяваме се. Да, в момента е 8:30. Емо е на работа до към 9:30, което значи, че ще се прибере в 10:30. А сега ще вляза да се изкъпя. Няма да си къпя днес косата, защото ще изкъпя утре. Преди влизането в болницата. И ще го чакам. Ще изберем филм някакъв, да едем суши. И така, последна вечер без бебе. Вкъщи. Ох, тази ето това така ме дразни. Никога през живота си не съм имала двойна брадичка. И погледнете, първо в момента приличам на Пуничко Козунак. Но ето това. Толкова ме дразни, вижте. Не мога да се гледам. Просто трябва... Ето така, вижте колко по-добре изглежда, като не се вижда. Но се надявам да се махне бързо след раждането. А друго, което да ви покажа, бях на маникюр. Ето вижте. Много добре ми направи маникюра. Колко първо як бял цвят е. Това е база всъщност, млечна база. И скъси ми ги кажиричи до дъно. Изглеждат много добре. Много ми харесва. Защото трябва да ги скъся, все пак. Не трябва нито да драскам бебето, нито на него да му е некомфортно, нито на мен. Нито да се чуя след това как да отида на маникюр. Това се надявам да изкара поне едни месец и половина. Така че, да. Ами, това за сега. Се включа, като имам нещо да кажа. Дали е вкусно сушито, примерно. Скоро. Това е за влог. Как не? За спомен за влог. Така, приятели, сутринта преди операцията е понеделник, 10 април. В момента е 6:16. И багажа е свален, големия куфар е свален в колата. Тук остават двете раници, ето там. Емо разхожда тара и тръгваме към болницата. Някакси... Не знам, мислех, че ще рева от стрес и от такова, но някак си ми е много... Абе, хем ми се реве, обаче хем така ми е много и усмихнато, превъзбудено от стреса. Набрахме си последни снимки с корема, не последни снимки въобще, че му и се кара. Че постоянно казвам последни снимки. И така. Е, сега ще ви покажа и на вас в огледалото за последен път корема. Колко ми е тъжно. Айде, може да не е за последен, може в болницата да се штракна пак, не се знае. Е, сега ще ви покажа. Ето така, за последно с корем. Днес. Корем с три. Да, може би този корем повече ще ми липсва от увисналата кожа, която ще гледам след това, но... Да... И така, днес ще се роди нашата малка Кая. Нали, Кая? Кая? Ще ви се включа от болницата. Така, вече сме в колата. Не знам въобще дали нещо се вижда. Но, тръгваме за болницата. Погаши бъл. Ужас. Ето пред тази картина правят всички снимки. На последни тонове сме. Бебето е будно. И почват. И скоро ще се видим с нашата принцеса. Малко се притеснявам, но
даже не знам от кое се притеснявам. Току-що се роди едно пепче, между другото, докато стояхме в коридора, естествено, защото чухме майката да вика и после бебето проплака. И беше много сладко. Вече сме в това състояние. Попълних току-що документите. Ето от Кая. Някаква система ми слага, дори не знам каква. Емо чака долу за COVID тест. И след малко, мисля, че ще ни превеждат вече към операционната. Ето стаята как изглежда. Имаме телевизор. И още едно легло. Айде, че скито, ще го повисти, я покажа на дърве. Изпишете се. Обидам, кое да си има. Кая. Рязали си ти ногтите, между другото? Виж, че има бели такива останали. Може. Да? Ами тя се успява да се отраска. Кая. О, какво е стана? Да? Кой има коса? О! Напълни ли памперс? Кая! Да? Да. Кой е къпано бебе? Беби му... Кво пише? Беби му мук ли е това? На шапката. Не виждам от тук. Беби му... И другото не го виждам. Кая. Тя покажи пръстчетата, колко дълги пръсти имаш. Еха. Да. О. Боли да? С колко че ще те срещнем вкъщи? Кая. Боже, колко е спокойна. Тихо, тихо. За сега. Да. Да? Ема Буски. Буски, да. Бузано? Да? Тя се опитва да ме види, май обаче не може. Кая. Да? Кой му си спинка, бе? Кой му си спинка? Да? Къде да изчиста камера? Ето е и Кая. Роди се. Роди се в 9.14, 3, 410 грама и 50 сантиметра. Прекрасна моя. Сега спинка. И така, приятели, сега ще си пускаме филмче на компютъра.
Ми някой ден това му да го гледа внуците. Ми какво? Аз като майка ми и баща ми бях снимали влог. Как съм се родила, бих искала да го гледам. Да. Айде стига с тия снимки, дай да обличаме, че да. Дрогата тече вече във вените ми. Чакаме действието и чувствам охлаждане. Тук му да се чуе как работят бормашините. Да. Сега е с моним памперс.